Hamburger, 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 cheeseburger, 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 Big Mac, Big Mac, Big Mac, Big Mac, Whopper, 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 hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper, hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. И така, хора, сигурно се чудите какво точно се случва в момента. Ами, случаят в момента е, че аз спя. Но всяка сутрин, точно в 8 сутринта, моят добър приятел Хрис Бадаров ме събужда по най-магическия, невероятен, ангелски възможен начин. Да, точно 8 часа. Време да изпълня своята дневна задача. Велко! Ставай! Велко! Ставай! Добро утро, свят! Време за пореден ден приключения. След като кажа моята крилата фраза, ставам и си мия зъбите. Следващото нещо, което правя е, че веднага се връщам в банята, за да се измия. Става въпрос за тялото ми, естествено. Много хора знаят това начинание като къпане, например. О, здравейте, не ви видях там. И така, тук имаме един прекрасен сандвич от Фантастико, малко водичка, в която ще сложа разтворимо кафе. Обожавам разтворимо кафе, любимата ми част от деня. И докато пия кафето и хапвам прекрасния сандвич, ще гледам един от любимите ми филми. Всеки ден, това е част от рутината. Късмет диабет. Каква странна рима. Късмет ли да се разболеш от диабет? Да се разболеш. Да, но това за мен е лош. Нежелан късмет. След това, точно в 3:47 часа, аз отивам да... Знаете ли, не мога да го обясня с думи. Мисля, че просто трябва да дойдете и да видите.
Здравейте! Вече приключих своя продуктивен работен ден и сега време е да се изготвя една хубава, победоносна вечеря. Последвайте ме! И така, днес ще ядем за вечеря ето това. Маргарита по нова рецепта от Lidl. И сега чакаме. Както виждате, докато чакахме пицата да се направи, се преоблякох в любимата ми пижама. И стана време да изкарваме пицата. Мале колко добре ще си хапна. Късмет ти е бед. Късмет си, бе! Изгониш дебеж. Чакай, че аз вечерям. Но това за мен е лош. Желая късмет. Мога да взема пицата, бе! Боже мой! Желая късмет. И така, след този невероятно дълъг ден, тази 24-часова рутина, която се радвам, че можех да ви покажа днес, е време заслужено да си поспя. Велимире, стига, ба! Ще правя каквото си иска, бе! Ама писи на тебе, не мога повече да си направя! Всяка вечер едно и също! Всяка вечер едно и също, Велимире! Пристани! Ох, ме остави ме да мира, бе! Остави ме да мира, ще правя каквото си иска! Ще правя каквото си иска! Ще правя каквото си иска! Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Big Mac, Whopper. Big Mac, Whopper. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Big Mac, Whopper. Big Mac, Big Mac. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Big Mac, Whopper. Big Mac, Whopper.